Браво, добро куче. Браво! Има едничка кучета, т.е. това е се отказал от нея. И тя за ослювяване, ама харесва в Холандия и ще заминава вече. Така че при нас в момента няма за осмиляване. Ама пък може и да има. Ами, аз ще намеря нещо, ще се свържа с доктора, ако разбера, че има. Моля, лека вечер. Дали ще дойш да му дадеш на това? Моля? Алче, това му ден. Има хора, дето се оставят, въобще има хора, дето се осиновяват. Ама аз малко съм скептична в България с осиновявания. Дигам! Дигам! Не разправя с първия път, втория път се Умори се. Искаш да тръгнеш леко да ме преследваш? Добре. Супер, сега кух хвана. Дай се, ако... Дай да му дадем голямото нещо. Той е глезнала. Жадна била. Ти на разбит леката ли, мамила? Ти клетата ли беше?